Знаете ли кое е най-страшното за една държава? Не е бедността, не са кризите, а моментът, в който започне да губи децата си. Защото има деца в България, които растат без книги, без посока, без примери, без усещането, че животът може да бъде нещо повече. И това не е проблем само на едно гето, не е проблем само на един квартал, не е проблем само на един етнос. Това вече е проблем на цяла България. Днес имаме деца, които знаят повече за TikTok, но не могат да прочетат една страница и да я разберат. Деца, които растат повече с телефон, отколкото с родители. Деца, които никога не са влизали в библиотека. Деца, които още от малки свикват с мисълта, че няма смисъл да мечтаят. И после се чудим защо има агресия, защо има омраза, защо има престъпност, защо има разделение, защо обществото става все по-студено. Какво да очакваме? Какво очакваме от едно дете, което расте без среда, без внимание, без култура и без образование? И истината е много тежка. Една държава може да оцелее без много неща, но не може да оцелее, ако спре да изгражда хората. А хората се изграждат още от детството. С книги, с образование, с примери, с учители, с родители, с ценности. Защото книгата не е просто хартия. Книгата учи човек да мисли, да разбира света, да разбира другите, да разбира самия себе си. Човек, който чете, започва да вижда повече, да мисли повече, да мечтае повече и точно за това образованието е толкова важно. Защото необразованият човек по-лесно се манипулира, по-лесно се настройва срещу другите, по-лесно живее в страх, омраза и разделение. А когато едно дете получи знание, то получава шанс. Шанс да излезе от средата, шанс да промени живота си, шанс да стане нещо повече. И тук вече не говорим само за училище, говорим за бъдещето на България. Защото бъдещето не се строи с лозунги, не се строи с омраза, не се строи с разделение. Бъдещето се строи, когато едно дете отвори книга, за първи път повярва, че животът му може да бъде различен. И може би най-големият въпрос днес не е какви ще станат децата, а какво общество създаваме ние около тях. Защото децата са отражение на света, който възрастните са построили. И ако искаме по-добра България след 20 години, трябва да започнем от децата днес. От книгите, от образованието, от това отново да научим едно поколение да мисли, да вярва, да се образова и да знае, че само чрез образование може да бъде нещо повече. Аз съм Борис Бачев от издателство Надграждам. Последвайте канала. Благодаря.